Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да направите хубаво червено вино. Първото и най-важно е гроздето да е добре озряло и да няма развалени зърна в него. Следва чистотата и хигиената на съдовете трябва да бъдат идеално чисти. Ако нямате гроздомилачка, която отделя чепките, добре е преди смиване на гроздето чепките да се отделят ръчно, защото те съдържат само танини и с абсолютно нищо хубаво не могат да обогатят виното, което правим. Затова първо отделяме чепките и след това смиваме гроздето. Разлика от бялото вино, при което знаем точно колко литра шара сме източили, тук трябва сами да сметнем и затова е добре да знаем точно колко килограма грозди сме използвали. В моя случай използвах 100 кг грозде, от които махнах 20 кг чепки и тук в съда имам 80 кг. Първото нещо, което трябва да направим, е да източим очарата, за да видим колко захарни градуса ни е. Почти 25 захарни градуса. В моя случай няма да се налага да добавям захар, защото червеното вино, когато го правим, захарността трябва да ни е между 23 и 25 захарни градуса. Сега е време да поставим калиевия метабисулфит, но преди това трябва да изчислим точно колко от него трябва да поставим. 15 грама на 100 кг се слага от него. Ние имаме 80 кг, затова ще сложим някъде около 12 грама калиев метабисулфат в нашия съд. Калиевия метабисулфит се слага да убиеме дивите дрожди, както и всичките бактерии, които са били по зърното. И сега започваме да отмерваме. Шест грама, една капачка, значи ще сложим 2 капачки в нашия съд. Източих си половин кофа от чарата и сипвам в нея калиевия метабисулфит. И разбърквам добре, след което ще го прибавя при останалото количество и ще разбъркам също цялото количество. Изсипваме при останалата част и разбъркваме и оставяме така в покой от 24 часа преди да засеяме дрождите. Ако избързаме с дрождите, ние рискуваме калиевия метабисулфит да убие и тях. Затова е по-добре да изчакаме повече време преди да засеем културните дрожди. Сега аз започвам да разбърквам. А както казах, най-важно от целия процес е точното измерване на захарността. И затова вие трябва да бъдете много сигурни в захаромера, който използвате. В едно от предните видеа ви показах моя захаромер, как точно го калибрирах. Може да разгледате видеята. И ако се наложи да добавяте захар, ако вашата захарност е по-слаба от 23-24 захарни градуса и добавяме малко захар, разбъркваме добре и измерваме отново захарността, докато правим точния градус. Иначе рискуваме виното да ни остане кисело или да стане сладко. Изминаха 24 часа след смиването на гроздето и поставянето на калиевия метабисулфит. Време е да засеем култивираните дрожди. Използваме дрожди за червено вино. Предварително подготвяме
200 мл вода с температура между 35 и 37 градуса. Ставяме в по-голям съд и добавяме дрождите. Така оставяме в покой за 20 минути. Изминаха 20 минути и дрождите ни вече шупнаха. Сега е време да добавим 200 мл от шарата. Но тук следва нещо много важно. Не на празно съм сложил термометъра в шарата. Тя е 15 градуса. И леко трябва да охладиме дрождите. Тук съм си подготвил едно лихенче с студена вода. Леко трябва да охладиме дрождите преди да сложим от шарата, да не се получи топлинен шок, защото разликата между температурите на шарата и на дрождите не трябва да е повече от 10 градуса. Затова ще ги охладим малко и тогава ще добавим от шарата. След като охладихме достатъчно дрождите, време е да добавим и от шарата при тях. 200 мл и оставяме в покой за още 10 минути, преди да го добавим към останалото количество. Минаха още 10 минути и е време да изсипеме дрождите. Сега ще разбъркам добре цялото количество и чакаме бурната ферментация. 2 дни след засяването на дрождите вече ни е започнала и ферментацията. Бъркаме джибрите всеки ден, сутрин и вечер. За да намокриме шапката, която се образува отгоре, да ни позволяваме да засъхне. И по този начин много повече аромати и багрила ще отидат във виното. Това е достатъчно. Ако нямаме изба или някое помещение с постоянна температура, добре е бидоните с джибрите поне да бъдат някъде поставени на сянка, за да няма такава рязка граница в температурите през деня да ги напече слънцето и да стане много горещо, а вечер да се охладят. Поставяме ги някъде на сянка, за да има една постоянна температура за ферментацията. Изминаха 10 дни, в които бъркахме джибрите сутрин и вечер. Сега е време да ги пресоваме и да отделим виното от майката. Вие, ако не разполагате с преса, може просто ето така да отделите виното от майката, но с цел по-голям рандиман аз използвам преса. А виното за сега ще изсипвам в този бидон. Тук ще престои 24 часа с цел всички твърди частици да паднат тук отдолу под канелата. И след това ще източа виното без кълта и ще го преместя в бурито, където ще продължи своята тиха ферментация на воден клапан. 10 дни са напълно достатъчни виното да се извлече всички вкусове и аромати от джибрите. Ако престои по-дълго време, то само ще стане по-грубо и по-наситено на танин. Затова аз го държа при майката точно 10 дни
И сега започвам да си пресовам. Прехвърлих виното в бурето. Ето я на дъното и утайката, или както се казва калта. В калта са всички мъртви дрожди, които само могат да ни умиришат виното на сероводород. Ето ни го и бурето. Много е важно то да е пълно догоре, защото от тук нататък започва тихата ферментация, през която ни трябва да има виното никакъв достъп до кислород, но може да продължи да отделя въглероден двуокис. Затова ще му поставим воден клапан. Тихата ферментация продължава около 2 или 3 седмици, зависи каква ни е температурата в помещението. И тук искам да вметна, че най-добрата температура за правене на червено вино е между 20 и 27 градуса. Веднага след приключването на тихата ферментация започва една друга ферментация, така наречената яблъчно-млечно-кисела ферментация, в която вкусът на виното става мек и хармоничен, и затова е добре да не бързаме с консумацията на виното, а да го оставим така минимум 1 или 2 месеца след края на тихата ферментация, за да може то наистина да стане с по-мек и приятен вкус. Дългоочакваният момент. Хайде да проверим какво сме направили. Страхотно, както винаги. А в следващия клип ще ви покажа как се прави бяло вино. Затова, ако все още не сте се абонирали за канала ми, направете го. Както и може да разгледате и другите ми видеа, които също са свързани с лозарството. Чао! И на здраве!